заличават паметта ни. Това ли е бъдещето на България? Какво бихте направили, ако утре се събудите в свят, в който всичките ви спомени са изтрити? Годината е 2100. Хората са просто биологични единици, взирайки се празно в екраните. Цялата информация е в дигиталния облак, контролиран от алгоритъм. Думи като отечество и корени не съществуват. Но в сенките на разрушения стар свят един търсач намира нещо напълно забравено. Тежка кутия, запечатана с древен восък, на която пише само едно – България. Вътре няма оръжие или злато. Там лежат 4 физически книги. Допирът до истинската хартия действа като токов удар. Разлиствайки първата книга «Лъвска династия», героят разбира, че не е произлязъл от нищото. Пред очите му оживяват велики владетели, градили цивилизация, когато светът е тънел в хаос. Достоинството му се завръща. Отваряйки великите български битки, той усеща тътена на конницата и чува звъна на мечовете. Осъзнава, че свободата не е даденост, а е извоювана с кръв. Сърцето му се ражда смелост. Третата и четвъртата книга го потапят в българските митове и легенди. Той открива тайнствени самодиви и могъщи змейове. Разбира, че българинът винаги е носил непобедима, магична духовна броня. Въображението и вярата му са възстановени. Но системата усеща пробуждането. Охранителите на новия ред нахлуват с една единствена цел – да изгорят хартията. Защото човек, който познава историята си, не може да бъде роб. Героят вече не е просто единица в тълпата. Той ги посреща с думите на древните ханове. Книгите са му дали най-страшното оръжие за алгоритъм – неговата изгубена идентичност. Той успява да избяга в мрака, скривайки книгите на тайно място за следващите търсачи. Те изтриха сървърите, но забравиха, че истината тежи и ухае на хартия. Не чакайте спомените ви да бъдат изтрити. Запазете историята жива днес с комплект България. 4 безценни книги за нашите герои, битки и легенди. Поръчайте сега и събудете българския дух.